Здравейте! Днес цялата страна ще бъде ветровито, сумерен югозападен по северните склонове на западна стара планина, временно силен южен вятър. След слънчевото начало на деня, следобият облъчността ще се увеличава и при вечер ще завали първо в югозападните райони. Максималните температури отново ще се повишат и ще бъдат между 25 и 30 градуса. По Черноморието ще бъде предимно слънчево, сумерен и южен, следобият югозападен вятър. Вълнението на морето ще остане слабо. Ветровито време днес и в планините ще духа умерен и силен югозападен вятър, а в следобедните часове в масивите от западна България ще завали дъжд. А през нощта срещу четвъртък и в четвъртък отново ще е ветровито на места и с превалявания. Максималните температури ще се понижат ще превалява и в петък, но предстои и временно затопляне. През почивните дни ще има и слънчеви часове, и райони с превалявания с по-голяма вероятност в планините. Ще започне постепенно захващане. Това е прогнозата за времето. Хубав ден от мен!